Тем уж много държиме на дайверситито и в същото време пък дебата става все по-голяма рядкост. На мен прави впечатление, че по-скоро е дайверсити в определена посока. Приети са определени неща, но не са представени всички хора. Това дайверсити има някакъв релативизъм, който прокарва всъщност определени политики. Примерно определен тип хора казва колко си прост Ганя. После Ганя не гласува за определени политически сили. Ганя как можа да не гласуваш за тях? Тези хора живеят в определен балон. Дали този балон може да е много дайверс, но той е просто един балон и не представлява всички граждани. Като една шарена тълпа, в която хората са облечени с различни цветове дрехи, бойдисали са си косите в различни цветове, имат шарени полове, а в същото време вътрешно мислят много еднакво. Истината е, че за паравана на дайверсити многократно са правени и се правят опити за диктатура на малцинства. Хора, които имат определени интереси и виждания, всъщност се опитват да налагат диктатура на цялото общество, като казват, ами тя нашата теза е най-правилната и който не ни харесва и който не е съгласен с нашата теза, значи ни мрази.